Здравейте, аз съм Петко, а това е рубриката ни The Facts. Днес зомбита. Така добре познатите ни зомбита от филмите, които са свирепи, хранещи се с плът създания, подчинени на глада. Това, което е по-малко известно е, че реалният живот също е пълен с подобни смущаващи случаи на растения и животни, превърнали се в зомбирани слуги. И много често жертвите са невинни сладки мравки. Един от най-ужасяващите примери са мравките, които биват превърнати в измъчени, манипулирани слуги на паразитните гъбички от вида Ophiocordyceps unilateralis. При това още докато са живи. Как се случва това? Спората заразява мравката приемник, влизайки в организма и през екзоскелета, след което бавно започва да се развива в тялото й, в продължение на повече от седмица в някои случаи. Когато гъбата паразит се почувства готова да завърши жизнения си цикъл, тя поема ролята на кукловод, дърпаш мускулите на своя приемник, така че той да се придвижи към даден храст или стебло, където влажността би била подходяща за израстването на нова гъба. Когато инфектирания приемник достигне желаната цел, гъбата го принуждава да захапе растението, убива го и буквално изяжда пътя си навън. Когато поникне на ново извън трупа, Офиокордисепс унилатералис започва да разпръсква спори по земята на тропическата гора, където да може да зарази още повече мравки, докато мястото не заприлича на постапокалиптичен сюжет. Има обаче и множество документирани случаи, в които мравките стават зомбирани слуги не само на гъбите паразити, но и на гасеници, мухи и други. Ако искате да посветим един да факти на тях, напишете ни коментар под това видео. Не забравяйте да ни подкрепите, като станете наш патреон и се събскрайбнете към този канал.